Почваме. Еми, От... в принцип, Да, те не са много, малко са. не че ги познаваме всичките, ама... Се получи са някакви изпадняци гадни. Да, почвам сега от нашия клас. Тошко Виден. Пешовиден. Да, Тошко Пешовиден. Май са това. Мишо. Да. Мишо, да. В принцип, повечето Кода. момчета са готини, обаче... Да, те малко. са, дето ги изброихме на предното видео, дето бяха с нас в автобуса от Заре, смисъл. Да, и Те те. са готинци. Нашия клас май има и още, ама... Не, няма, това са... Да. От другите класове... Жорко бе. Да, той е... Може. Мощото. Да, той е як. Там другите от неговата компания, не знаем. Не Да. знам. Другите са или някакви сипани, гадни, смотани. Не, има и готини, или са ама много просто... надути и самочувствието им е до небето. Да. Има си и готини, ама не ги познаваме всичките, съжалявам. Когато се запозная с цялото даско, мога да ти кажа, ама... И да, това са.